сме си богати на селски номера и на турботерикати. На страната репутацията се клати, както дъщеря ти, сестра ти, жена ти. Сме си били и сме си богати на селски номера и на турботерикати. На страната репутацията се клати, както дъщеря ти, сестра ти, жена ти. Одиш правиш господин културист, турист, страшен газар си, даже май си моторист. Пуцам, не ми се прави, че презареждам. И пак ще пуцам, пак ще ви нареждам. Добре изглеждам, както в миналия трак. PS, много по-добре от тебе, бе глупак. И после питат, що ме слушали децата ли. Ми те не искат да са курви и предатели. Те не знаят да мечтаят за пари, те мечтаят за мечтите, разбери. На дъщеря ти да оправя мирогледа, че е бледа, не е спала, в панталоните ми гледа. Не си виновна, мила, лошо си възпитана. Отборната амбиция на майка си оплитана. Години наред имаше ред и държава, сега месото шава, вече нема държава. Винаги сме си били и сме си богати на селски номера и на турботерикати. На страната репутацията се клати, както дъщеря ти, сестра ти, жена ти. Сме си били и сме си богати на селски номера и на турботерикати. На страната репутацията се клати, както дъщеря ти, сестра ти, жена ти. Днес към утре, брат, утре депутат. И журналист е год, не става с много болот. Сори, Мацка, здрасти, се къснех малко, нали знаеш? Снимаме работи, правиме едно друго. И затова вземах балканчето да ме по-бързо шема. Здравствуй. Защо решиш балканче точно? В принцип това ми е балканчето, не знам дали знаеш, ти си малко по-млада от мене. Балканчето е първия лоурайдър в... това лоурайдър байк е тъпите американци се мисли тази дума. В принцип Балкан номер 5 беше първият тип такова колело газарско, дето едно време тук да не кажам голема дума, соцлагерите, всеки втори беше с по-така развитнали и финансово добре разположен младеж беше с Балкан номер 5. Те да направим само на всеки типа да се свършат работа. Защо да реши да напишеш парчета като тарикат? Ами, защото в България си страда от този синдром на турботерикачщината. И всички сме много турбо и мега, гига такива тежки. И мислех, че трябва да могат да си го пуснат, да си го имат в колите, по радиото, това. Виж пилона в бара вече прави мазоли и ще те клатат козматичички голи. Ако мечтаеш да си шоу бизнесмен, ще бъде яко шоу бизнес, нема да си мен. Така че да внимаваш какво си пожелаваш и да внимаваш дори като внимаваш. Некои нямат никакво оправдание, че са руси. Когато мъжко дупе си мисли, че е пуси. Нема да съм аз, но некой трябва да се мане. 15 години ръгам чушки в боба, за да стане. Сега сметам малко да си попърда, докато праднята ми обиколи света. Кучетата водат овцете, което значи, че в редовете на овцете просто нема водачи. Глей за Коста, българката плюска, българина друска и всички се клатите. Схемата е микс между руска и от щатите. Алекс Пизъм, в толкова много топчанца влизам. Докато ти си тволизъм и години наред си му газизъл близъл. Бизи, мейн, бизи. Добър ден. Познаваме ли се? Знам, ти ще кажеш дали се познаваме. Познаваш ли ме? Не. И аз не те познавам, май. Искаш ли някой път да се запознаем? По-така. Може. Какво правим? Какво ми предлагаш? Дай някакъв телефон. Добре. Ще ти дам един телефон, че ми звъниш. Ай. Няма да се смея, обещам тя да.